Първо да ни кажете някои думи за зала фестивална, макар че и вие не сте запозната много с нещата, кога точно ще започне ремонта, защото миналата година трябваше да започне такъв ремонт, ако аз не се лъжа, пък още се бавят нещата. Това е една от причините, като че ли да няма много успешно представяне напоследък и на нашите лекоатлети. Оправданията винаги са, че няма къде да се тренира. Аз като бивш лекоатлет не мога да кажа, че не съм много добре запознат с зала фестивалния. Разбира се, там има много проблеми, като се започне от липса на елементарни документи, не говорим за строителни книжа и се стигне до, нали, просто като капацитет на залата да отговаря на съвременните норми на изисквания. Тоест, ние не трябва да се борим единствено да направим една писта по лека атлетика. Тази зала трябва да функционира извън тези 4 месеца, в която леката атлетика вътре тренира. Тоест, тази зала трябва да бъде една модерна, енергийно ефективна, за да може наистина всички, които я ползват, да бъдат доволни от нея. И тя да бъде рентабилна, да може да се издържа. Знаете, основният проблем на всички бази в България е тяхната рентабилност, т.е. тяхната издръжка. Тя ремонтирана ли откакто е построена? Мисля, че не е правен ремонт. Козметични ремонти са правени. Тази година Академика 2000 направих, мога да кажа, много успешен, частичен ремонт, с който ремонтираха покрива, отчасти топлоизолираха сградата и то беше видно, че зимата имаше една средна температура от 16 градуса, в която беше напълно нормално да се провежда тренировъчен процес. Строежа на новата зала в София, докъде стигна? Запознат ли сте? Там не съм компетентен по въпроса. Вчера министър Неков откри световното първенство по хокей на лед за жени. Каза, че ще има специални мерки по отношение на футболното хулиганство. Какво да очакваме? Ами, министър Неков участва в тази комисия. Най-добрият вариант е него да го попитате точно какви са, но по принцип хулиганството, спортното хулиганство е един проблем, в който в световен мащаб се водят дискусии, то на ниво, което, нали, мога да кажа, че в момента аз не бих могъл да коментирам. Когато очакваме пък да бъдат изнесени резултатите от проверката в федерацията по кънки, вие запознат ли сте с това нещо? Знаем, че в 5 федерации тъкат проверки в момента. Вчера дойде от колегите от инспектората тяхното становище, което е сведено до знанието на министъра. Би трябвало съвсем скоро той да обяви резултатите от тази проверка.